Здравейте, приятели! Започва детското телевизионно предаване за музикален фолклор, изпълняван от деца. Извърче. Началото на октомври е и това е първия брой на предаването за този месец. И този път за вас имаме куп музикални изненади, с които да ви забавляваме и радваме. Сега започваме с първите изпълнения за днес. Те са на детска вокална група към средно училище Йордан Йовков, град Кърджали. Художествен ръководител е госпожа Гинка Матева. Следва да чуем две автентични песни от Беломорска Тракия. Първите песни за днес, сега продължаваме с танц. Изпълнението е на детско-юношески танцов състав Балканджиче. Малките танцори са от балканския град Дряново. Ще ги видим на сцената на 23-я Старопланински събор Балканфолк. Да им се порадваме сега! Thank you.
Навлизаме във времето на редовната ни рубрика Загадка. Това е рубриката за въпроси и отговори. Ако сте любители на загадките, тази рубрика е точно за вас. В този брой на предаването предстои да преминем през пълния регламент на рубриката. Първо ще ви припомним старата загадка от септември. След това ще съобщим верният отговор и ще обявим имената на победителите. Накрая ще ви зададем новия въпрос за октомври. Сега започваме с припомнянето на въпроса от 9-я месец на 2019 година. Кое е следващото число в редицата? 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21. А подточка 55. Б подточка 61. В подточка 103. Г подточка 34. Припомнихме ви въпросът за месец септември. Сега следва отговора. Верният отговор е 34. Ето как стигнахме до него. Всяко следващо число в редицата е сбор от предходните две. 1 плюс 1 равно на 2. 1 плюс 2 равно на 3. 2 плюс 3 равно на 5. 5 плюс 8 е равно на 13. 8 плюс 13 е равно на 21. И 13 плюс 21 е равно на 34. Сега да видим и чуем имената на нашите трима победители от предходния месец. Ето кои са отличниците за септември. DVD за верен отговор на загадката от месец септември 2019 година ще получат Мариела Ганева, град Пазарджик, Симеон Атанасов, град Горна Оряховица, Людмила Петрова, град София. Продължаваме по пълния регламент на рубриката Загадка. Следва въпросът за октомври. Виждате 4 снимки. На кой номер снимка момичето е облечено в родопска носия? Снимка номер 1. Снимка номер 2. Снимка номер 3. Снимка номер 4. Загадката е много цветна и интересна. Със сигурност няма да ви затрудни. Ето координатите за връзка с нас. Адресът на изборче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е изворчетокльомба.abv.bg. Отговорилите вярно имат шанс за награда. Наградата е DVD-диск с народна музика, песни и танци. Крайният срок за отговор е до края на месец октомври. Ми дойде любено.
отнесу с чинкишами продума. С чинкишами Богу отнесу с чинкишами продума. На лице была черночка, на Сашка темка височка. За днес следва да приключим с танц, приятели. Достоен финал на днешната ни среща ще осигурят огнените малки танцори от Огнени ритми и град Свищов. Вижте ги и не пропускайте да бъдете наши зрители и следващият път. Гледайте ни отново и следващата седмица. Довиждане!